кукерите. И, уважаеми зрители, на фестивала Сурва имахме на гости сурвакари в петък в студиото. А сега ви срещаме с една успяла българка зад океана, която показва традициите ни на чужденците. Вече 16 години Цвета Калейнска живее в Щатите, но родината винаги е в сърцето й. С нея разговаря репортерът Мира Христова. Цвета Калейнска израства във Велико Търново. Вместо да се наслаждава на лятната си ваканция, на 14 години тя се отдава на българската култура и традиции. Докато моите съученички ходеха по кафетата летните ваканции, аз реших, че ще се облека в народна носия и ще застана на улица Гурко, която е една от най-старите улици в старопрестолната ни столица, с едно менче, каменно менче пред мен, да събирам пари от всички, които искат да се снимат с мен. И така от шега на майтап, по левче, по долар, успях да събера значителна сума. Благодарение на туристите, тя успява да закупи еднопосочния си билет до Америка, който определя пътя й. Всъщност заминах в Щатите през 2008 година, където започнах да уча маркетинг менеджмент и икономика. Разбирайки културата на американците, през 2019 година аз реших да започна и моят първи бизнес. Той е кръстен на нашата планина Рила. И името беше избрано, защото е международно и защото аз исках да се целя наистина в най-високите върхове, като връх Мусала, и да покажем на американците, че и ние сме дали нещо на света. Желанието да съхрани българските традиции в чужбина се засилва преди 4 години, когато ражда първото си дете. След като обаче станах майка, осъзнах, че има доста различни и проблемни неща, които изникват в една чуждестранна връзка. Моят мъж е американец, аз съм българка, ние спазваме и живеем в Америка, спазваме техните традиции и изведнъж в момента, в който става време да празнуваме по български начин, българските традиции, аз осъзнах, че всъщност нямам никакъв достъп и няма дори набор с способности и примери, които аз да мога да използвам в реалния живот с моята дъщеря. Нямаме абсолютно никакви ресурси, които да са достъпни за нашите деца. Водена от желанието да запознае децата си с богатството на българските традиции, тя създава История на кукерите – двуезична книжка, която разказва за обичаите на Сурва. Отнеми доста време да я изпълня като проект и да я създам, именно защото бях твърде вглъбена в самото майчинство. Самата книжка исках да бъде издадена на български и английски, разбира се, за да може да подпомогна родителите като мен, които имат нужда от двата езика за техните деца. И исках да я направя интерактивна, за да може самите деца да влязат в самата книга. Освен, че представя магията на българския фолклор, Цвета споделя за символите на кукерството. Ние сме много суеверни като нация и вярваме, че те наистина идват и прогонват злите духове. Градовете и селата са много важна част от самите символи и самата традиция на кукърството. Хората, които участват в Сурва и се обличат като кукери, допринасят за, разбира се, настроението на нашите градове и на нашите села. В чужбина символа на кукерите е всъщност все още непознат. Те много често напомнят на чуждестранни обичаи, по-скоро свързани с Азия и с Монголия. За децата символа на кукерите е едно магическо приключение. Въпреки хилядите километри от родината, България винаги е в сърцето й. В САЩ, в моята къща, едно от нещата, които имам в нас е всъщност един чан, кукерски чан, който е сложен в нашата дневна, да ми напомня за кукерите. В нас се спазват всички традиции. Вчера дори правих баница с късмети, която дори дрян от България ми беше донесла майка ми. Цвета вярва, че културното наследство има силата да обединява, независимо къде се намираме по света. До сега фокусът наистина за мен е бил да създавам книжките, да образовам и да помагам на българските родители в чужбина, но тази година с новите ми проекти мисля, че фокусът ще бъде нашите български традиции и обичаи да бъдат популяризирани и в чужбина сред чужденци.